плюс-минус, по Нова и Радио Нова Нюс. Едни законодателни промени във Франция, които разбуниха духовете не само в страната на Молиер, ами направо в цяла Европа, че и у нас. Става дума за законодателни поправки, които внасят елемента за това, че понятието като майка и баща отпадат, на тяхно място стават родител 1 и родител 2. В студиото сме поканили господин Тончо Краски, международен анализатор, и господин Петър Петров, менеджер човешки ресурси, в качеството ви на интелектуалци, мислители, граждани най-вече, да изкоментираме темата. Има ли нещо притеснително в това, че ще се казва вече не майка и баща, ами родител 1 и родител 2? Господин Краски, ако искате да почнем с вас. Ами, има притеснително. Аз имам два анализа по този въпрос. Единият е десен, другият е ляв, между другото. И двата са против, и двата критични към това нещо. Десният, както като всеки десен и консервативен, не е банален, но е верен. Нали, за понятията майка и баща стоят не просто две думи, които се изчерпват с речника от си значение, но всъщност стоят хиляди години култура, традиция, всичко това, което ние влагаме, всички образи на майката и на бащата в изкуството, които ние сме създали, нашите предци и прочее. Това не са само две думи. И когато ги, нали, както във Френската революция, ще споменахте Молиер, това е времето на абсолютизма, както във Френската революция, когато обезглавяват краля, те не обезглавят просто един обикновен човек, те обезглавят хиляда години политическа традиция. Тоест символ исторически. Когато махнеш думите майка и баща, ти обезглавяваш няколко хиляди години... Вторият анализ? Обществена традиция. Сега, вторият анализ е левиян и аз тук ще цитирам председателя на Асоциацията на еднополовите двойки, които осиновяват деца във Франция, който изрази опасението си, че тази категоризация създава някаква конкуренция. Сега кой ще бъде родител 1 и кой ще бъде родител 2. Това звучи смешно. Той пренесе аргументите на съвсем друга полоса. Но неговото притеснение всъщност има сериозна почва. Аз съм съгласен с него, защото когато потиснете различието в съдържанието на двете понятия, майка и баща, тъй като те са различни, но двете са в симфония, в симбиоза едно с друго, те не се конкурират. Но родител 1 и родител 2. Има субординация 1 и 2. Потиснатото в съдържанието се проявява във формата. Да, и вие трябва да ги категоризирате с букви или с цифри. Петров, да? Да, здравейте. Ами, за мен... Как ще оборите тези анализи? Да, не, също за мен този спор, като цяло е малко буря в чаша вода. В смисъл, по цял свят има майки, които гледат деца, татковци, дали ни харесва, дали не ни харесва, това се случва. И затова трябва да има процес. Над 45 държави могат официално да се грижат за, нали, това е законно. Но просто трябва да има процес. Като отидеш примерно в детската градина, да вземеш детето, да отидеш на родителска среща, сега дали си родител 1, родител 2, това е административен въпрос. Надявам се французите да го решат така, някой че ще казва, да са доволни. Някой казва, че в бележниците си го има родител. Да, това за мен е администрация. Смисъл, въпросът е, че трябва да има този процес. А имате ли, виждате ли в това някакъв културен елемент, културен символ, който променя въобще мисленето? Господин Джамбаски, примерно евродепутат, говореше за това, че мултикултурализма превзема обществото и че може да има вредни последствия. Не знам. За мен това са опасения, които са не много страшни. В смисъл, за мен никой няма да ти взема възможността да имаш майка и баща. Mm-hmm. Това е нещо, което е изконно. Въпросът е, че има и родители, които са Татковци. Така че... За ефектите върху обществото, господин Краски, интересно ваше. Аз и мисля, че има сериозно проявление, колкото и за съжаление, в една глупава административна форма има страшно много културен код. Нали, това е и причината самите пък тези, които искат да се промени на родител 1, родител 2, те самите от тази позиция изхождат, че има някакъв културен код в това. Нали, защо, например, изобщо е на френски формуляр? Ами защото това общество се управлява от французи, а не от руснаци или от китайци. Или защо точно тази правописна норма? Защото има Френска академия на езиковедие, която е зададена от кардинал Мишельо и така нататък и 300 години. Промените не са направени по чисто административен път. Вносителя, забравих името на депутатката, от партията на Макрон, иска семейно равноправие. Да, но вижте, проблемът е, че... Вие против ли сте еднополовите бракове? Да почвам там. Това е ключовия въпрос, да. То всъщност може би в основата на това еднополовите бракове да се отрегулира как... двама мъже или две жени, ама, също по-гледат детето. Ама ако има еднополов брак, какъв е проблема да пише? Те са приели еднополовите бракове в Франция, защо не пише, че има двама бащи? Защо трябва да пише родител на родител 2? То най-вероятно това дете казва и на двамата си родители татко. Господин Петров, надали им защо казва... не са татко 1 и татко
татко. Не знам как ще ги измислят точно наименуванията. Смисъл, ние сме много чувствителни в 21 век, точно как ще ги кажем нещата. Но въпросът е, че като човек отиде на родителска среща, той не трябва да бъде там по някакъв начин легитимизиран. Смисъл не е чичото дойде, а втория тъпко. Или там родител две. Ясно е сега, че никой няма да те... Не знам, за мен това е нещо, някакви такива страхове, които са страхове от промяната, от новото. Обаче забелязвате ли? Само да кажа, света се променя. И то консерватизъм, който има у хората, те малко плуват срещу течението. Те неща ще се случат. Рано или късно, България малко по-бавно, модата, нали, при нас идва малко по-бавно. Но това е живота. При тази субординация, обаче, едно и две, не мислите ли, че тук възниква също друг голям проблем? Ако сме се опитали с родител едно и родител две да решим един проблем на думите, които ни плашат да казваме баща и баща или нещо подобно, сега родител едно и родител две, тук пък хептен. Кой е пък втори родител, че да има първи по-важен родител? Тук възниква друга... Аз затова изразявам тук левият анализ, който е, че тази категоризация е още по-репресивна от предишната. Всъщност, тази... Замислете се сега, когато ги категоризирате с букви и с цифри, и когато подреждате хората по класиори, така става за мен много по-репресивно, ако ги наричате майка и баща, което е понятие, което си има собствено съдържание. Нека да бъдат нали, двамата бащи или двете майки на детето. Или, как Влади каза за българските бележници, там само единият родител се пише в... Това и пише родител или настойник, само единият да се занимава да му гледа бележника, да не се занимава и двамата. Искам и да дадете мнението си, в крайна сметка, особено вие, господин Краевски, от гледна точка за това на принципна база, за или против отглеждането на деца от еднополови бракове, от двама мъже или две жени. Ама този проблем е разрешен в Франция. Не, според вас той е разрешен юридически, но виждаме, че има сериозни така, дебати по тази тема, дори във Франция. Да, във Франция католическата десница не се е примирила с този въпрос. Тя продължава да бъде против осиновяването на деца от еднополови двойки. Този въпрос изглежда много далече от разрешението. Не смеете да дадете категорично. Не. Ако ме питате за моето лично... Не, моето лично не е против. Но мисълта ми е проблемът тук, чисто анализът нашия трябва да бъде какво става във Франция, защото това там е проблем. И ще ви кажа, че е проблем, защото там то се вижда, че тази ценност на промяна, която води до промяната на майка и баща или на двама бащи в родител 1 и 2 или родител 1 и 1 прим, е промяна в ценностите само на управляващия елит. То се вижда, че има не кореспондират неговите ценности вече с ценностите на масата от обществото. Господин Петров, има ли опасност от това да се защитят правата на определени хора и да се направи речника по-така приемлив, да се стигне до репресии нови на такива, пък които са против някакви подобни подходи, еднополови бракови и против? На мен, ако погледнете чисто логически проблема е, че примерно ти си имаш, осиновил си си във Франция, можеш да осиновиш дете и просто трябва по някакъв начин да се водиш. Дали се водиш като татко 2, татко 1, татко 3, нали? Това е някакъв вид за мен точно администрация. И просто това е един начин. Не знам защо наистина има такъв. Да бъдеш баща на дете и да бъдеш родител не е просто администрация. Проблемът е, че тази реформа го свежда до администрация. Тя го свежда до администрация. Благодарим, много, много интересен дебат с различни гледни точки, но много аргументирано и коректно. Тончо Краевски и Петър Петров. Сега. А сега се пренасяме към една интересна история, свързана